Delta Trading позволява да подавате заявки за тегляне на средства директно от платформата. Процесът на тегляне е бърз и удобен. Просто кликнете върху бутона «Тегляне» в менюто «Моята сметка». Прозорецът «Тегляне» има 4 таба, които ви позволяват да редактирате вашата сметка или да добавяте нова сметка към вашия профил. След това е необходимо само да посочите сумата, която желаете да изтеглите, да изберете начина на тегляне и да подадете заявката. Можете да теглите средства от вашата сметка посредством банков превод, системата Skrill или кредитна или дебитна карта. След като изпратите заявката, в таба «Всички заявки» можете да видите нейния статус, заедно с последните ви 10 заявки. Ако промените мнението си, можете по всяко време да отмените всяка една от заявките.